съвети за изправена осанка. Първо, гледайте напред, а не надолу. Защото когато гледате надолу, тялото има свойството да следва погледа. Затова гледайте напред, за да може гръдната кост да гледа напред и нагоре. Второ, гръдната кост напред и нагоре, за да се разкрие гръдния кош. Винаги следете за това дали гръдния ви кош е разкрит или рамената са по този начин и той е хлътнал, гърдите са хлътнали навътре. Тоест следете осъзнато и наблюдавайте дали разкривате гръдния си кош. Как разкриваме гръдния кош? Когато даваме гръдната кост напред и нагоре, рамената назад и надолу. Трето, усмивка на лицето и добри мисли в главата. Когато гледаме напред, а не гледаме надолу, ние имаме добри мисли в главата, а нямаме лоши мисли в главата. Обратното, когато гледаме надолу, клюмваме, настроението ни пада и имаме лоши мисли. Затова е важно да поддържате добри мисли в главата си, за да имате изправена осанка. Тоест, вие няма да имате само изправена осанка, а ще имате и други плюсове в живота си. Така че старайте се да изправяте осанката си, за да може да имате здраве на първо място и вече на второ място, за да бъдете красиви. Бъдете здрави и осъзнати. До скоро!